Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал Тото Йотов. Днес мой гостик. Вие както знаете, февруари месец е месец, в който съм поканил ютубъри да си говорим за ютуб и как това нещо преминава през живота им, каква част играе, как го правят, за какво точно се случва там, какви са им триковете, тук някаква маса са на такова место и са някаква... Добре, окей, Любак, разбрах. Така че днес мой гост е един човек, с който запознах преди сигурно 3-4 години, не знам, той ще ме поправи, ако не е така. И ще поговорим за неговото развитие, защото мен това ми е истински интересно, това, което прави. Той си е... Не знам, между това аз чуех дали е жанър в YouTube нов, дали е някакъв похват, интересно ми откъде се вдъхновява, какво го прави, как го прави, защото това, което прави той, човече, всеко едно нещо е почти на милиона. Някой прескачат милион. Това е убийствено за нещо такова. Слага в малкия си джоб всички, които занимават с телевизия. Ето тази част ми е любима. Това ми е много интересно. Как успя да прибере телевизията в малкия си джоб и накрая се завре в киното? Тво така. На гости ми е Димитър Керязов, Ванката от Света на Ванката! Скиите чаката! Скиите чаката! Това ми е неудобно, брат. Брадър, първо да ти кажа. Благодаря ти много, че прие нашата покана, защото знам, че изискваше няколко промени, няколко пъти го местим. До ти най-накрая успя. Не. Значи първо искам да благодаря наистина за това, че съм ти интересен да ме поканиш. Наистина така. На малко хора съм интересен. Абе, аре, сте глупости. Аз тък му казах колко. Еми, за това ми стана неудобно. Ето го канала. 616 хиляди, на които им е перманентно интересен. Но той е на малко хора интересен. Човек, това е огромно число за нашия... малък YouTube пазар за България. Това е огромно, брат. Ами, що да е огромно? В смисъл, ако в България сме около 5-6 милиона, що да е огромно? Защото не 5-6 милиона го гледат. Еми, дали, ама ако направиш така, че да е 6 милиона, ще е... тогава може да кажеш, да, ти да, си много. Тогава е... това е прекалено. Еми, прекалено, ама... Но това е огромно число. Брат, спомниш си как сме се запознали? Спомням се, да. Верно? Да, наистина си спомням. На тръгване си от вкъщи, аз исках ти дам едно нещо. Обаче го забрах. Близо е, да. Добре, но 20 лева, ако може, ми стигат. Може, аз съм окей. Не си казал. Но, но го оставихме на това заповяда. Но ги оставихме на... Отръкай ги. Но го оставих на шкафа за обувките. Това ще кажа. Когато се срещнахме с теб, това ще разкажа историята в моята гледна точка, защото аз пътувах от София. Моята беше по-дълга гледна точка. Човек. Така е, да. Да. Си спомням, че отидох... там при вас снимахме, правихме и ухте една много хубава тераса, една голяма тераса. Да, това си го спомням. Излезнах на терасата да пуша, тогава пушах от другите цигари, от акустичните. И отидох на акустичните цигари да пуша, влезнах и по някакъв навик заключих човек. После някой ми направи забележка, тото не заключвай. И аз викам, да, добре. Отключих и свършихме, ние тръгнахме си, прибрах се в София и открих ключа от вашата тераса в джоба ми. Наистина? Да. Оказва се, че съм ви свил ключа от терасата и викам ти, момчета, сега ще моля да се заключат. Там викам е било майката, но бяхте на много така високо, така че нямаше кой да влезне през терасата и бях спокоен. Аз нямам отношение там с този офис, аз бях поканен, тъй че... Така ли? Това го адресира и към колегата, който беше там. Така ли? Аз не знаех. Аз мислех, че тогава това е вашето място, където беше. Сега да го разкажем ли? Еми, разбира се, ще го разкажем, как няма го разкажем. Имаше някакъв ваш проект, твой. Това ти му обърка вече като... Не, първо започнах, аз бях част от Типично. Това беше първото нещо, да. Ако някой въобще е чул за това. Да, бе! Стига! И тогава Филип, да? Колегата ми, той мисля, че да апроучна. Това е една такава преса, интересна. Да, да, апроучна, да, така беше. Той, как е на български, че аз малко ми... Аби свърза с мен. Свърза с тебе. Щото ти, нали, беше спечелил тогава... Брадъра бяхме. Big Brother. Big Brother, да, точка. Big Brother, нали? Да, да. Ви бяхте випови. Какво говориш, аре, малко? Да, изкарахте там някакви кинти, ние веднага и ние трябва да участваме в това. И Филип вика, давай, тук ще го каним. И аз се накефих доста. И всъщност моя беше задачата да измислим някакъв сценарий. И всичко беше за 3 дни. А, виж, това само разбирам. Верно? Да, всичко беше форсирано за 3 дни да се направи. Направихме го и аз много се радвам, че тогава участвахте. И ти беше излязъл наистина да пушиш, аз излязах тогава да си говоря с тебе. Да, да. И ти, реакцията ти беше някаква такава една... Мисъл, какво става, брат? И ти беше... Така ли?
И аз викам явно, че тук трудно ще се, нали, ще върви комуникацията. Кажи, и те оставих да си пушиш навънка. Да, да бе, верно такова. Да, беше пуши... много такъв озадачен и такива така неща. Стига. Не, аз не се сърдя, просто предполагах, че имаш проблеми. И викам, че... да, просто нали идеята. Беше... Сега, момчето има проблеми. Бил е в телевизията. Нормално. И си те оставих там. Ето ти виж, последствие си взел ключа, се заключвал, се отключвал. Нямам се представя, брат. Нали? Нямам се представя. Кажи, път е много, кажи честно. Да. Ама, ама си дошъл... Близо до мен си ми казал, защото аз, брат, мога, не съм те чул изобщо. И съм аз се пробвах така първо 2 метра. А, да. Обаче имам проблеми с зрението. И така, 2 метра ми са малко замъглени. Няма фокус. Обаче викам, че еждам малко по-напред и ти... Няма шанс, това не съм аз, брат. Не, брат, пушиш цигари. И викам, не, тук става нещо, окей. Аз влязах, брат. То стай. Да се заключиш. Заключих се. И ти се заключил, виж как става това нещо. Бяхте ни викнали, трябваше в един скетч, накрая трябваше аз и Лучо да играем с едно боговете. Да, защото тогава много викаха скандал боговете и така беше идеята. Идеята беше, че един я разбира, че е бил с жена, поглежда нагоре, или зум аут от сградата, да, от планетата от... и цак в боговете и там беше, да, да. Чули нещо? И другия ми, не, нищо не чух. Продължаваме да играем шах. Да. Това беше вратката. Беше, много съм ви благодарен за това. Беше много забавно, много готино. Сложихте ни на един грин скрин, бяхте направили някакъв. Да, човек, който там снимаше там, забравих кой снимаше тогава, защото ние тогава имахме едно разделение, точно типично. Какъв? Имахме там конфликти точно в този момент и мисля, че бяхме извикали. Не искам, нали, да говоря. Да. Някой от колегите, нали, които снимат видеа, го бяхме извикали, той беше подготвил гринскрина, а пък Филяка, в случая, mm-hmm, който беше, нали, свързан, да, с тебе. Той заедно с още едно момче, mm-hmm, различно от типично, да, бяха взели под наем този офис, който бяхме там. Горе на това. Да, и правиха някакви далавери, които така не се случиха. Да. Кажи ми сега за началото за този YouTube, за, не знам, от типично ли започваш или преди това си правил други неща ми? А, преди това се опитвах да бъда музикант. Аз знам, че си бил диджей. Аз бях диджей, да. Аз бях диджей, бях такъв хаус диджей, ако мога така да го кажа. Асансьорна музика си пускал. Асансьорна музика пускал, да. Много голяма страст имах към електронната музика преди, като бях малък, около 13-14 годишна възраст бях. Направих си вкъщи, сам си заработих кинти и си направих такъв диджейски сет. 2 плеера, CD плеера имах и един миксер. И се упражнявах вкъщи да ставам диджей. И си казах, че до 14 годишна възраст аз трябва да работя в най-добрата дискотека в Бургас, когато беше. Да. Нали, тогава един колега правеше такива партията. И почнах да се опитвам. Да. Разбира се, не стана. Продължение на една година от банкети до някакви псевдобарови клубове. Да. Накрая си казах, защото никой не успя да ме свържи с дискотеката, нали, да намеря някакви връзки. Да. И аз тогава бях около 110 кг, преди бях много дебел. Не дей, бе. Да, това е истина. Да, абсолютно истина. На 14 бях много дебел, на 19 станах това, което съм. И тогава влязах с едни кожени такива яките дълги, как им викат, тренч кот, нямам се представя, матрицата се едно виждаш, само да, че в по 14, нали, на ширина. И имах брада достатъчно, че да приличам на повече от 14. Да. И си влязах транзит. Кажи, бе. Тогава нямаше и сертификати, или имаш, или може. влязах си, пуснаха ме, даже вход не ми взеха, защото изглеждах тежък. Да, то не мога да вземеш вход. Не можеш да ми вземеш. Това го пускаш да ми. Няма как. Да. Трябва да намеря някаква снимка, няма ли в нета? Или аз търся да ви показвам. Нямам тук, не, няма. Ще намерим. Ако мога ни спрати, ще сложим. Добре, супер, ще изпратя да видиш. Наистина бях много дебел. Бях си кръгъл, разбираш. Верно ли бе? Да. И ще стигнем до там. Да, да. Ако искаш да знаеш. Интересно и ми е. И след това отидах в дискотеката и буквално тогава на DJ Double, да се казваше, човека, който работи. Знаеш ли кой? Всички знаят. Е, естествено, да, Double, как някой знаете. Да. Сигурно си имали нещо общо. И той също, Димитър, запознахме се и кой искаш, коя песен искаш, ми прави така. Нали, слушай, те диджеите така имат дърпа и само така. Кажи песента, да. Кажи кой искаш. Викам, не, аз идвам за да ставам диджей. Какво? Викам, не, ще ставам диджей. Аз съм мъкна с един куфър. Тогава кейсовите, тия големите кейсови бяха. Да. И вътре имах около 250 диска с по една песен. Не знам, защото как ги правих. Не знам.
плоча. Диджейски правителството радио. На плочи. Да, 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 смисъл, да. Защото те излизаха на винили, нали, тогава беше много модерно. И аз, как се прости. Наскоро ги изхвърлих. Съвсем наскоро. А, да, и за... ако искаш, ще разкажа и за изхвърлянето. Да, там да. Написах един цял сценарий за един скетч. Ама... А, демек си ги ползвам, не са си тръгнали тук така. Не, не, тръгнаха си, обаче пък идеята, която дойде, е уникална. Е, яко. И, така. Да. Кажи ми за там, за дискотеката. Ти мога да справиш, аз съм тук, брат, ще взимам той тази работа. И той такъв... А... Как така, ти къв си? Викам, диджей. Ама, откъде? Ми от вкъщи, не знам да ти я. Отразихвам се, аз така едно откъде съм. Викам, добре, ай, ако бъде по-малко по-точен, от медиа родник идвам. Ако не знаете какво е медиа родник, е нещо много специално нещо. Така, квартала. Квартала, да, на Бургас. И той, нали, такъв... Какво е това? Викам, ми, това са ми дискоите тук. Дай да видя. Иначе разглежда се едно, ще избира нещо да почва в ресторант. И хареса си там една песен. Добре, това и това. Искам да, да миксираш. Да ги миксираш на. А той те слага и така. Направо на момента, разбираш. И аз. А, в този момент са почна едни вибрации. Да. Нали, това доста време. И аз такъв веднага, нали, гипс, викам, знаеш какво, ще отида до туалетна и след това, не, давай, давай. Взя да ми става топло, студено, то беше зима, лято и аз вече не знам къде бях. Дискотеката пълна сигурно? Пълна беше, да. Имаше 20 човека. Е, не, имаше около 200 човека. Еми, ти... Броих, ти аз, мен, 200, аз влязах и ги изброих. 202 и половина даже. Как се? И отидах, нали, зад пулта и... Карах ми дискоите. Да. Не чувах нищо. Нищо не чувах. Не знаех къде съм. Почнаха да ми свирят ушите. Не чувам нищо. Къде човек, нещо, слушалките са ти развалени. Не е от това, нали? Окей. Okay. Да. Дойдох на себе си и почнах да смесвам музиките. И се получи. Започна да се получава. И той само седи отстрани и гледа такъв. Аз смесвам, както си знам. Да. Той целият ми кейс вътре с дисковите, те са минати хиляди часове, да, и опити, нали, с тях. Нали? Това е тестван. Играна и да, програма, да. И аз си знам секунди, моменти, хиляди работи в главата ми, всичко работи. Да. Смесвам. Викам, тая песен сега точно дето влиза, нали? Да. Не я помня много добре, ама айде ще се справя. Да. И върви и той само такъв, обръщам се към него, нашия, той охилен. Да. И викам, о, супер, викам, нещата се получават. И само както нещата се получават, всички вече там кефят са това, това и се чува, ма мощно. Рафтер дата беге. Yes, бе. Yes. Човек, значи, както бях извисен до тавана, да, и бях цялата дискотека, аз бях вселената, разбираш, аз това извинете се превърнах в центъра на най-голямата черна дупка, която има в цялата вселена. Да. Разбираш, не знаех какво, къде съм. Душата ми липсваше. И той, спокойно е, спокойно, нали, не се притесняй. Ясно ме, виж какво. Утре правя кастинг. Точно утре. Събрал съм тук 10 кошара като тебе. Точно и... утре. Точно утре. Между другото, това е истина. Тогава беше събрал, нали, момчета, които също искаха... Искаха да стават диджей, да. И, нали, те са негови такива познати и така нататък. Аз бях от нищото появил се и той беше впечатлен. Да. Защото тогавашният му помощник в дискотеката не ставаше за нищо. Той като човек не ставаше за нищо. Това се е на друга тя. Да. Така, отидах на следващия ден и бях най-добрия от всички. Разбира се, той не ма сложи, защото има и приятели, които... Да, да знам. Не, извоювах си. Извоювах си нещата. Ми так. Това се е истината, нали? Да, а така е било. Както и да е, бяха много хубави времена. И, а ти що се преснил за рафтера? Защото сега си в дискотека си, още всичко е избарано, пък ти си теглиш яко от дата БГ, да, човек. Да. Питам те, защото, нали, има много хора, които гледат невероятно, не са чули песни с рафтера. Сигурно. Да, това си от нашето време. Между другото, да, сега нашия диджей, диджей Мати, ние сме си изтеглили тага рафтера. Аз го имам. Да. Те са три. Те са по три начина. Всичко знаме, че. Моля се. И сега ги пускаме на песните. Примерно почва някаква нова песен на... Нарочно. Да, да, и ние са таки в дискотеката. Рафтер, дата, бе. И продължава. Тук, сега е комедия. Последна, сега е комедия, обаче тогава не беше комедия. Тогава се чувстваш... Да, чувстваш се тъп. Много тъп, защото хората си плащаха там по 20-30 лева. Някой ти намира музики. Хубаво, да. Някакви схеми имаш. Имаш такива схеми. Да, за да няма то так ужасен. Да, защото той, примерно, човека там си има някакъв канал през торент или през какво теглиха.
И нали, той си ги намира и за да се разпространява. Не знам каква беше идеята, да му се обаждаш да... Рафтера ли? Да. Не знам дали можеше да му се обаждаш да е чисто, не знам. Имаше, да, плащаш си там, имаше някакви такива схеми. И това е историята на Рафтера, нали. Но въпреки това не продължението, че аз извоювах позицията, съответно... Ма започна ли работа в дискотека? Да, започнах като помощник. Даже... Да, пак е окей. Ти си искал, виж, ти си искал да работиш в тази дискотека. Аз исках да съм човека. Аз винаги съм искал да бъда човека. И това е факт. Да. И си извоювах позицията, накрая освободиха другото келеме. И остана само ти помощник на дабъла, така? Да, и той дабъла толкова много ми се беше доверил, че направо спря да идва на работа. А, и е, ти си станал човека накрая. И аз си го изместих. Какво показваме тук? Около... Това е по-нататък. Това си намерил? Това е по-нататък в кариера. Това не е в тази дискотека, брат. Не, това е последната ми година, може би, от диджейството. Ти колко време го правиш това? Като година не мога да си кажа, но да кажем, че от 14 до 22, 3, 4. Да. А това е много време, бе? Доста време беше, да. До към 2011-2012 го практикувах. Изгубил съм. Как го приключи това? Ще стигна до там. Това си е сериозен период от живота ти. Да. Особено такъв период, дето той те основополага като човек и мечта такъв, аз ще стана най-добрият диджей. Изведнъж ти тук какво разкарваш се от това? Мисията е по-дълбок. Аз исках цял живот да бъда това, което съм в момента. И всъщност, да кажем, мечтата ми е била да бъда това, което съм. Да. Я знам, неудобно ми е да говоря по този начин за себе си, но да кажем, че съм искал винаги да забавлявам хората с комедия. Ако кажем, че аз съм ютубър в момента, искал съм винаги да бъда все едно такъв. И понеже знам, че нямаш друга опция, в смисъл, няма как да се обърнеш към някой да му кажеш, аз ще участвам в това предаване, за да стана това, което искам да бъда, си казах, трябва да почна от някъде. И понеже музиката ми беше голяма слабост, и си казах, ще правя музиката, която най-много ми харесва. Коя беше тя? Хаос музиката. И започнал си да правиш хаос или? Да, започнах да... Аз съм... бях талантлив аранжор. Верно. Така да го кажем. Да. Добре, после знам друго, запомня там, знам друго. Да, почнах да си... Да, така както иде. И реших, че това е начина, защото много биха ти се отворили пътища по този начин. В медии и се запознаеш с хора. Аз не познавах никой, аз бях от медиа родник. И продължавам да съм. Даже е странно, че ми се обадиш. Имаш ли артистичен псевдоним като диджей? Да. Как? Ами в началото, понеже Double D и всички ми викаха малкия. Малкото D. Little D, да. Little D? Да, всяка като се замисля е доста смешно, ама бях Little D. Що да е? Да, защото Double D и Little D мислех, че това ще е тандем. Обаче, че Double D, като му остай, аз не издържах и си казах, що тя сега кажа на управителите, аз искам да взем остатъка от парите. Наистина ли си го помисли? Ами аз смятах, че съм по-добре. Ама сега нека го казваш с ирония. Казвам го с ирония, защото бил си на 14 и тогава не се разсъждавал много трезво. 14-15 годишна възраст и смисъл си повярвах до такава степен, че реших да се оплача, че аз взимам по-малкия хонорар. А пък ти си на работа. А пък аз съм на работа всеки ден. Да. Аз съм човек, който зарежда дискотеката с музика. И така беше, нали, тогава. Ама то не беше точно така. Той беше помогнал по страшно много други причини. Да. Но тогава не осъзнаваш това. Тебе ти е само една идея. И аз отидах и хубаво го плюх пред управителите. И те си го изгонеха. И може би на следващата вечер той се токатихме. Какво значи тук? Ми издранчама така, толкова силно в хото, че ми пукна тъпанчето. Но аз не взех мерки. И си останах процентно глух от едната страна. Не думай. Да. Обаче съм му го простил, така да се каже това нещо, защото това нямаше логика да ме нападнеш в гръб. Се тая, живи и здрави. Така беше. И бях на 14-15, нали? Да. Се тая, това са някакви времена, деца са минали. Ама не хубаво е да го кажеш, защото нас и тебе и мене ни в Етопия имаме допири до 14-15 годишни, които сега можем да кажем, и ние сме били келемета, обаче сме осъзнали. Така че имайте предвид, че сега може и да сте келемета и вие. Технически може нещо да бъркате. Дабъла сме в момента френдс, така да се кажа. Били времената. То е едно време, баща ми, най-добрите му приятели, всяка вечер се биха. То това е... Така се. Стандартът е така. Баща ми, преди, доколкото знам, нали, от майка ми, него не съм го питал директно. Да. Ама знам, че времената, в които са живели, е било, хайде да излезем. Да се забавляваме ли? Не, да бием хората. В смисъл, то така е. Да, така е било. Така са били времената. Окей. И аз го приемам за това, че съм направил нещо. Него му беше кипнало, издумкама, натъркаляхме се, разтървахана и след един месец мен ма изгониха.
Да. То е ясно. Е, да. По някакъв начин ще ме изгонят. Обаче аз пък знаех паролите на компютрите, влязах, изтрих си музиката и го оставих без музика. И така. Защото тогава пускахме, сега сетих на какво. Тогава, между другото, благодарение на Дабъла се научих да, да работя с грамофони. Защото в тази дискотека нямаше плеери. Имаше два плеера, колкото за Зор Заман. Да. И аз като се представях какво мога да направя, да, всъщност ползвах тези стари плеери, но дискотеката работеше само с грамофони. И те бяха, тогава една система беше излязла, на трактор беше, ако не се лъжа, слагаш две плочи и си зареждаш през компютъра. То ти излизаше трактора. Да, да, и ти управляваш реално цялата песен през грамофони. Да, да, да. Final Scratch, мисля, че се казваш. Аз не съм толкова запознат. Не е на трактора. Мати повече мога да е. Почти съм сигурен, че е на трактора, но не искам да споря. Просто така ме запомни. Може, брат, може. Няма значение. Знаеш за какво става просто. Окей. Това не е хората... темата на разговора. Да. Да. И успях, нали, да изтрия музиката, която бях зареждал през там годината, която работя. И в последствие реших, че след като ме изгониха, аз не мога да работя на по-ниско. Его. Това е его. В смисъл, това е голям проблем на цялото човечество за мен. Егото. В смисъл, и аз трябваше да се преборя с егото си. Да, или да започна да работя в посредствени барове, или да чакам момента, в който да работя в по... Да, да се освободи място на по-голямо... Да, по... Тогава разбрах за себе си, че за да се издигам пък в тази сфера, трябва да започна да произвеждам, да създавам. Ето го урока. Да. И започнах. И тогава успях да впечатля един известен испански лейбъл с някакви мои неща, които правих в продължение на година, и те ми пуснаха няколко тракове, така се нарече. И вече бях подготвен и договарях да работя в други дискотеки. И така развих се до някаква степен, до момента, в който си казах, че това не работи, слушат го 20 човека, трябва да се комерциализирам. Трябва. Да. И започнах да се опитвам да се комерциализирам. Как се комерциализираш? Аз съм в такъв момент и от хаус диджей, какво решаваш, че трябва да... Аз продължавам да съм хаус диджей, но продължавам да пускам популярните кухни песнички, така да кажем. Да. И това нещо също не проработи и си казах, трябва да си направя собствено изпълнение, което да му заснема видео и да се боря в телевизиите. Това е. Слушам. Да. Слушам. Първото ми изпълнение. Искам да го намеря, ако го има. Да, има го, да. Почти съм сигурен в канала на Типично, преди да стане Типично. Мисля, че там сме го заредили. То го имаше на 1000 места, тогава беше един такъв период, който пускаш навсякъде. Няма го това нещо да е на едно място. Да. И заедно с една девойка, която пееше, тя от Бургас ме също беше. Това я... търфа ли е? А? Не, кое? Да, да, мисля, че той, ама това е нещо, в което аз не съм участвал вече и не знам какво се е случило тук. Да, добре, добре. И бях си направил музика. Аз бях запознал през времето как да създавам, какво е основата на музиката, всичко, което ме интересуваш. И направих достатъчно нормална песен. Звучащо нещо, което поканях една девойка, Станислава се казваше, Сънхарт, да пее в нея. Да. И тя се справи добре за това, което ние смятаме. Тя ти е била вокал фактически. Да, тя върху... Да. Да. Вече нямам спомен как се бяха случили нещата. Мисля, че от нейна страна дойде помощта с видеозаснемането и не е такива... Да. Смисъл финансови, деца вика от мен е едно, от нея е друго. Да. И направихме, нали, клип. Аз тогава много исках, беше нашумял Bash Motion, може би първите му така изяви. 2011 или 2012 някаква такава година беше. И тогава го търсихме, обаче той каза най-рано мога след... Да. След една година. Де да знам, не, някакво дълго време. Викам, няма време, аз към лято да пусна песен, разбираш, не ме интересува, в смисъл за лятото е направено. И тогава се запознах, тогава се обадих на един мой приятел, който е фотограф. Абе, ти не можеш, викам, да заснемеш нещо, викам, искам утре да го пуснем, деца, вика. И той, аз вика, само снимам, обаче имам едно момче, вика, той снима много добре, обаче вика, не е Bash Motion, нали, не е известен, но пък е много добър. И аз викам, добре, давай ми го това момче, пък аз тогава бях с мой помощник, така да се каже, и той беше много против такива работи. Той искаше да става всичко Coca-Cola стил, все едно. Извинявам се за... Не. Да, все едно да е Max Level. Да, ама то пък в това време трябва степ бай степ. Трябва да, степ бай степ, но аз такъв, дай ще се срещнем с момчето, дай ще го видим, и тогава се появи Николай Грабенян. Да. Това е момчето, което е снимал, нали, мой приятел, не гадже, ма може да се каже гадже,
Тоест, имало цялото типично, нали, когато да. Бяхме заедно всички и съответно светът на ванката. Да. Така, тогава се появява за първи път, той беше стил метал, като го видяхме, тук беше няма стане. Това боже ни снима. Тук няма стане, той е дълги коси. Да. Както и да е. Ние много сме се забавляли за тази среща, защото няма ти казвам и той кой е виждал в нас, нали, тогава. Ей, това е. Тук съм малко шишкав. Малко по-шишкав съм. Това никога няма да кажа, че си ти. Аз съм бе, човек. Не, братле, това не си ти. Аз съм. Я увеличи. Стига. Това са актьори. Аз съм. А? Ефект има. Аз ще ти кажа, брат. Това парче го въртяха по една телевизия Попкорн. Го въртяха постоянно, брат. Да, имаше много телевизия, го въртяха. Не, ето това си спомням. Е, да. Спомням си тебе с цайсите на плажа с изключените плеери. Да. Не, грамофони бяха. Абе, не знам какво грамофони беше, но... Са. Да. Сигурен съм, че са грамофони. Ето това си спомням, брат. Да. Ето виж грамофони са. Да, ето това си спомням. Тези ги бях взел назаем от някой, давах му 20 лева, нямах повече. И тези дози са мои. Това го знам, помна само защото бяха изключени плеерите по Попкора. Го въртях. Имаше такава телевизия Попкор. Да, беше някъде оттам. Беше много приятелски проект, защото най-добрите ми приятели са действаха. И деца вика, беше много яко. Направихме го. Един, имахме тук зад мен и има един трансформатор, ми, как се казва, това ли произвежда ток? Генератор. Бучеше. Да си... Те са дизел. Това е чудо. Това е ужасно. Синери маркета съм мъкнехме там. Виж, чудо ти казвам. Е, готино е. Обаче пък голяма забава и така. И парчето, мисията беше да влезе The Voice, да влезе City. Насякъде го одобриха, ма Сити и The Voice го пускаха по, мисля, че един път на месец. И това беше. То така се почва, просто трябвало да продължиш. Да, имаше много работа. Продължихме, опитахме се, много неща. Но... До къде стигна с тази кариера ти? В момента, в който се запознах с Николай Гарабедян. Чакай, много... кажи го бавно, за да го... Николай Га? Гарабедян. Гарабедян, да. Той се оказа, че... сме много сродни души. Мислихме за комедия нон-стоп. Нон-стоп се забавлявахме. Колкото и сериозен да съм се опитвал. Да, това, да. Тук е имиджу, нормално. Погледи малко с госа. Гледай малко 24 карата зъби, маняк. Е, готино. И много съм сладък. Стига го. Не, така, не, наистина е добре, братле. И с Николай много се допадахме като комедия. Имахме много общи такива филми, за които почнахме си говорим. А паралелно с нас, Николай им беше извикал помощник, Филип. Който Филип, типично да бяхте. Той беше помощник, асистент. Да. И Филип, заедно с моя, така наречен, асистент, който по никакъв начин тогава не ми помогна, кой знае колко. Но, много близък, обаче той е партия, ние сме най-големите, брат. Както е, забавна история беше. Да, да. Те много пък се сдушиха с Филип. И двамата бяха седнали, помислиха за уеб сериал. Да. Двамата. Мисля, че основно Даниел беше човек. Даниел, да. Даниел Стондев се казва, момчето, моя гър, който да. Беше плотно до мен в този проект. Той мисля, че беше основата за идеята. Николай пък трябваше да се съгласи да го снима. А Николай като личност е почти на всичко казва не. А, така. Ама си го казва без да му дарим. Не му харесва. Това е тъпо. Не. Това е. Това не ме кефи. Значи, да, това има кефи. Ма това не ме кефи, даже са излишни думи. Само е всичко, което иска да каже не. Да. Това е. И в началото мисля, че Николай беше закачен, ама не му беше достатъчно. И в последствие Николай беше предложил да се направи уеб сериал тип връзки момче-момиче. Аз правих пореден клип, такъв музикален, с Николай. Бях поканил едно момиче да участва в него. Това момиче се казваше Танчето, тя все още така се казва. И съответно е Танчето, след като бяхме снимали в друго музикално видео, тогава Николай взе и каза, айде да пробваме, тук имаме една идея. За скетч, нали? За нали, топ псевдо сериалче такова, което са започна първите някои епизода. И мен ме извикаха да направя музиката за типично. Да. Технически е най-слушаната песен. Да, защото това е Жеко Интер. Да, да, да. Как ме да е? Да, Филипката е чул за първи път, защото не ти мисля, каза, това е най-ужасната полифонична мелодия, която съм чувал през живота си.
Доверим се. Сложи я. Доверим се. Да. Филип не ми се довери, обаче Николай хареса. В крайна сметка Николай взимаше решението. Той сглобява, да. Той снима, той е шефът. Да. Да. И нали, те направиха го това нещо. Имаха нужда от, как се казва, подпираща роля. Ага. Да, някой, който да движи цялото нещо. Да. И ми се обариха, нали, за да участвам. Като това беше все едно... Аз си го предизвиках. Аз исках да ми се случи това нещо. Обаче не вярвах, че... Как се казва? Не вярвах, че ще дойде толкова скоро. Мислех, че трябва да стана поне на 30, за да мога да правя комедия. Да. Да, и, бе. Да, мислех, че ми трябва повече време, но те нещата идват. Е, така е. Смисъл, аз винаги съм го искал. Аз съм седял и съм, как се казва, медитирал съм за това нещо. Да. Аз знам, че ще се случи. Деца вика, седял съм сам на вечерта и съм си казвал, това ще се случи. Аз това ще правя, да. Да, ей, това ще правя. Да, цял живот съм така. Всичко, което съм постигнал в моя живот, да. Нали? И което за мен е голямо, за моите цели, е на този принцип. Първо го визуализираш, изпращаш го горе. Да, защото... Яко. Добре, ще го кажа по друг начин. Аз говоря за 1000 работи, хората вече не го гледат това нещо, не? Сигурно е спрял, да. Сигурно е спрял. Ама пак аз го гледам, така че кажи ми на мене. Всъщност, аз приемам, че не съм част от вселената, ами че аз съм вселената и аз се управлявам как си искам. Да, и реално просто не знаеш кога ще се случи. Ти не можеш да го контролираш на 100%, ти просто го вярваш и като го вярваш, на нещо се случи. Защото това е логиката. Ти искаш да работиш в магазин. Ти ако не направиш стъпката да запиташ, ей, аз мога ли да работя в този магазин? Mm. Няма как да стане. Mm. Това е същото нещо. Ако не засадиш тук зрънцето веднага, да, първо при тебе. Да. Тук тръгва всичко. Да. Тръгва отвътре, от вътрешното ти нещо и така. Но, окей, появяват се, искаше да участваш и аз такъв, ах, как да не искам? Ма не го изразявам. Казвам на Даниел, който е до мен. Той ми се явява менеджер. Да. Я викам, Даниел е така и така, така. Ти лут ли си? Няма се излагаш, ти си сериозна личност, трябва да си тежък, костюми, вау. Ов да не, само да пробвам, моля се, брат, нали, това, нали. Съгласи се. Исках да бъдем, нали, че всичко да бъде както трябва на ниво и деца вика, изневерих на менеджера си. Да. И се гмурнах в типично много, толкова много се гмурнах, че смея да твърдя, нали, виждам, че беше така, успях да си взема прожекторите, да си взема това, което искам да дам на публиката. Да. И си изградих образа Ванката, Банката, да. Там. Като Ванката е бавно развеща. Като съм си и аз. Не е нещо. Как се? И Ванката се превърна в центъра на вселената, в типично. И в последствие вече ние, защото основно с Николай пишехме сценарии за, нали, за типично, дойде момента, в който почнаха да влизат 5 лева, 10 лева, някой ти дава там спонсоршип. И започваме се караме всички за пари. Не като дей, бе. Всички за пари, не бих казал, че всички, защото аз бях окей за всичко, само и само да мога да правя това, което си искам. И в началото не обръщах внимание на това. И Филип беше обиден, нали, по някакъв начин. Че не обръща внимание на това? За много работи. Като цяло все едно Николай налъжи, защото канала е негов. И някакъв... Той имаше една драма така за типично и разделението. Но основният проблем не беше само пари. Ние не се разбирахме, защото имахме там вече, не знам, като то някаква двойка гаджета, да, които вече са си писнали. Така бяхме. Да. Ние с Николай се разбираме, обаче третия триъгълника с Филип, ние бяхме 4 човека. Имахме и Джими, който са присъедини в последствие. Да. Джими беше, той е седма. Няма значение, аз не искам, не искам. И нали, затова ние сме имали, нали, четиримата скандали, но Джими просто му писна, той се махна първи. След това ние с Филип са... Тримата се скарахме. Даже аз бях на почивка някъде. Бях някъде на почивка за първи път през живота си, бях изкарал 10 лева и викам, отивам да ги изхарча на почивка. Останалите 100 бяха от жена. Да, разбира се. И ми се обаждат, Филип ми звъни, ми так, така и така, има проблем, тук се караме с Николай. Николай ми звъни, имаме проблем, караме с Филип. Трябва да дойш. Не мога да дойда, викам, аз съм в една гора. Добре. Като се прибра след 2 дни, ще дойда, ще говоря. Докато дойда, те вече бяха разделени. Да, и Николай казал, аз няма повече да снимам типично. Филипе, оправи се. И аз такъв седя в необрано лозе и викам, аз сега в типично ли съм? Не съм ли? Да. Николай ми се обажда на мен, ела, аз ще правя нов проект. Искам да участваш в него. И аз бях разпокъсан, защото исках още да дам в типично. Mm-hmm. Нали, разни работи да дам, обаче, нали, ние сега се разпокъсваме. Да.
И съответно останах за малко в типично, написах точно 6-7 сценария, един от тях беше в този, който ти участваше. Всеки божи ден бях упрекван, наистина. Мисъл се тая, казвам го, от Филип, че не ставам за нищо и че сценариите ми са ужасни, а те всички мои сценарии, смея да твърдя и всички го знаят, тогава са най-гледаните ми. И викам спокойно, каналът е умрял, докато се съживи и има време. И е факт, че последните мои сценарии бяха много гледани. И си казах, един ден се скарахме, той ми удари един шамар, Филип, викам, за да не става... Всички ли ти бият шамари? Бият ми! Кога да правя, брат? Аз си казвам, че съм, че нямам приятели, че съм ужасен. Разбираш? В кое е хубаво? За мой късмет ме удари в тази страна, дето по принцип не чувам. И да, всичко е как трябва. Да. И не му се разсърдих много. Викам, няма проблем, е. Удре, бе. И в общи линии... Вие се карате. Стигате до шамарка, па това е... Ние правихме някаква песен ли, беше... Снимахме песен за типично даже. Спомням си, че като бях аз там... Са говориш. Говориш се за някаква песен, някакво демо ни бяхте пускали. Ще те излъжа. Идва от мен, аз нямам общо в реализацията на песента. Да. Е, не знам, аз не знам какво стана. Казвам, само си спомням като факт, че нещо ни пуснахте да чуеме и това беше. Да. Нищо друго не си спомням. Но очевидно вие сте били вече там много пред... Напрегнати да, работи, вече много напрегнат. Беше много напрегнат. Това може би това е предпоследния месец, да кажем, нещо такова. Това е било накрая, да. Накрая горе-долу беше и лятото, точно преди лятото някъде се разделихме. Там имаше шамари, това, ма. И аз си ги поех и си казах, трябва да се видим след 3 дни. Видяхме се. Аз бях обиден като жена, като една дама. Бях си обиден и си му казах, виж какво човек, аз приключвам с това нещо. Оправя се. Подарих му всичките си авторски права, т.е. типично цялото нещо. Което остана в канала, искаш да кажеш в типично. Му го подарих, да. Подарих му го на думи. Какво значи това? Еми, казах му, викам, ето ти, оправя се. Ти какво си мислиш, вика, че се не заминим. И това е най-хубавото нещо, което успях да чуя. Наистина. Защото това ми подейства като най-големия стимул. Как се казва? Стимул. Стимул, така, стимулирам да докажа, че съм незаменим. Телефонът ти звъни. Не е мое. Нямам, на некои от тъния. Някой да не ме търси, от полицията нещо да не ме търси. Не. Добре. И ти? И аз. А ти в този момент се обаждаш на Ники ли? Какво правиш? А ние с Ники, няколко месеца докато аз бях в типично, спряхме да комуникираме. Той си подхвана неговото си нещо, аз спрях да участвам, да си говорим и така нататък. Той, Николай е някакси, той е още по-специфична личност и не беше обиден реално. Почна там да си прави неща. Той си е казал, той Ванката се връща, защото да изкара 5 лева. Факт е. Имаше реклами тогава, исках да изкарам 5 лева. Аз винаги съм бил беден, така да го кажем. И в смисъл, не да ме съжалявате. Винаги съм бил окей да си дам последната стотинка в името на проекта, на бъдещето, на децвика, нещо по-голямо. И тогава беше толкова зле, че нямах какво да правя. Вече не мога да чакаш на майка си, баща си, разбираш. Да. И даже тогава направих магазин, който да ме издържа за плодове и зеленчуци. Откъдето да идват други свежи пихови. Пари, да. За да мога да инвестирам в нещо, което искам да правя. Ти се ме пита дали имаме плодовечук. Защото имаш опит да ми дадеш идея. Да, знам как да го разработя, определено. Да. И направих, може би, един от най-добре работещите магазини в Меден Рудник. Верно е. Да, Бадемите. Нали може да рекламя? Да. Бадемите, както има ли лошата? Да, има си го. Вече майка ми и баща ми си го движат. Това е хубаво. Да. Дал си им... яко брат. Баща ми май не искаше, или? Искаше ли? Ти да знам. Не се знам, но да го взима. Към баща ми, какво да правиш, човек? Не става. И той си го подхвана. Да. Те са... Едва ли са много щастливи с магазина, защото не е лека работа. Не е лека работа. Да, справят се, всичко е както трябва и съм благодарен, че са били винаги. Живи здрави. Да, благодаря. И съответно аз започнах, взимайки от магазина, да инвестирам. Да. И си казах, аз правя моя проект. Тогава се обърнах към моята половинка, Силвия, която обичам безкрайно, миличка. И казах, имам нужда от помощ. Вътре ли си с мене? Тя много ясно как. И деца вика, тя е винаги опората в канала и направихме това нещо. Светът на Ванката. Светът на Ванката. Реших да е Светът на Ванката, защото това е един друг свят. Един откачен свят. Това е Силвия. Да. Тук е малко гола, не е запускане. Това трябва да го махна.
Как да? Обаче диско-топката е в играта. Това е мой дизайн. Това е, аз си го рисувах, дадах го на Ники, да, на Грабедян, му казах, ей, това искам да е логото. И той след 5 клипа му беше ужасно и каза, аз ще го правя спокойно. И стана малко по-добро. Добре, де, а ти като си започнал да правиш света на ванката, монтаж за снимане. Николай. Всичко е Николай Грабедян. Частично и аз участвам, нали, в това. Но тук разликата между типично и това е тук, че правя всичко, което е в моята глава. Всичко, докато в типично имахме разделение. Филип дава мнение. Николай беше, нали, също контрол, защото Николай искаше да става както той си иска. И аз бях... Не бях на 100%, бях на 50%, да кажем. Да. И имаше един клип, няма да забравя, защото ми е много на сърце в типично... имаш ли винетка? Това е изцяло мой сценарий, изцяло моя идея, специално заради този клип. Отидах да открадна знак от пътя. Свалих знак от пътя. Без мета. Да. Даже тогава бях извикал мой приятел, Ники Гурманов, който също участва в... Да. Той не е приятел, че той снимаше даже с телефона си, докато свалям знака. И отидах на 20 км от Меден Рудник, да, в село, свалих знак винетка, пъхнах си го, той се оказа огромен, аз не очаквах, че са толкова големи. Ти като ги виждаш, са някакви маленьки, обаче е огромен. После е голямо това. Аз съм свалял на спирка. За мой късмет не ме спряха полицаи, прибрах се, им казах, имам знак, дайте да снимем клипа. Да. Николай, нали, беше, ай, добре, ай, ще го направим. Филип беше, това е тъпотия. Обаче това е, може би, най-култовото нещо, което сме правили, защото е... 2 милиона и 600 има това нещо. За това време беше много, а пък в V-Box, да, за V-Box беше тотален хит. А това е астрата на баща ми, която вече може би не е в жене. Да, това ще я те питам, откъде някой път взимате тия работи, брат? Ами, да, използваме си, наши понякога не имаме, но сега в случая тук всичко е кой каквото има. Да. Кой каквото има. Това е граминга, това е много интересно, тази част да, е много сладка в един такъв странен начин да е. Хем е трудно, хем яко бъхтане. Да. Добре, само да питам, ти докато занимаваш с музика, само за себе си ли си правил музика? Аз приемно съм правил и за други хора. Правил съм и за други, обаче не са получавали нещата на 100%. Да кажем, за последното нещо, което съм правил, беше за Камелия, фолк певицата. Обаче тя имаше проблем с баланса с тялото и душата, така мисля, че каза последно. И на този етап не била готова да се причупи да прави поп музика. Да. И просто си казах, аз не имам баланс, аз искам момента, да правя. Сега е момента, давай влизай с тоягите и ги убивай с комедията. И общо дето станах провал. Не, шегувам се. Добре, аз съм чувал, не знам дали е верно. Чувал съм, че с Лидия си работил. Да, разбира се. Еми, Лидия, как, тя е много близка. В смисъл, тя е семейство. Какво ти кажа? Беше много, много сладко, как беше на 12 и се опитваше да прави нещо. Ние сме от Меден Рудник. Много ясно. Смисъл. И бях е поканил да участва първо в едно музикално видео, което пак снимахме този екип, нали, Грабедян. Да. И Стефан Илчев беше вокал. Да, и ти с Стефан си работи. Да, с Стефан. Той беше вокал. Не. Две месеца или три сме правили. Няма нещо такова. И Лидия поканихме, защото много, много лъчезарно изглеждащо момиче тогава, аз не знаех, че е на 12. Аз я познавам от едни конкурси. Да, тя беше в детски някакви конкурси за пеене, там стигаше доста, се извисяваше. Доста напред, да. Даже тя, как ти кажа, знаехме я като малката Михайла Филева. Не знаехме, че се казва Лидия. Помня, че с майка я лижах на лево надясно по такива места. И в Бургас, като сме пяли, някакви общински неща, които общината викаше изпълнители, тя събираше и нещо от местно. Викаше да. Местен за танци. Тя хора, е много популярна беше. Колкото пъти сме пяли в Бургас тогава на някакви общински неща, винаги сме виждали Лидия тогава. Да, не изглеждаше като дете. Да, да. Тя си изглеждаше жена още на, айде ти казваш 12, аз може би на 15 я помня. Тя вече беше жена. Абсолютно. Не знаехме, че е малка. И така и викаха бургаската Михайла Филева. Тя сигурно и не знае, че така се е викали. Аз също не знам. Гърба става. Ние бяхме много гъсти тогава, защото тя имаше желанието, нали, да се развива в музикалната сфера, пък аз много исках да не бъда там. Но пък имам проекти, които мога да реализирам. И си казвам, що не ги пееш ти? Аз ви ще помогна. Ние имаме екипа, дай да го правим. Тя пее много хубаво. Обаче тя не го усещаше този стил. В смисъл, то беше със зор направо. Хаоса. Не го усещаше този кубен бит, така да го кажа. Да. Не го усещаше. Не беше, ние лягаше. То беше всеки път, нали, деца вика, така,
Не, че не се изправя. С показване. Ей, тук да, и тук. Така. Да. И в един момент напълно нормално се разбрахме, че това не е, нали, нейното нещо, няма никакъв проблем. И се радвам, че по един или друг начин съм бил в помощ. Да. Не, в случая с... Ето, че аз толкова години по-късно и знам за този случай. Значи да, си, значи да, си окей. А това се случва преди да започнеш с комедията, така, нали? Не, паралелно с комедията. Децата оставях я, диджейството го приключих, обаче почнах да. Само да произвеждам музика, така, да създавам. Да. Да произвеждам. Коя е думата? Да, така. Да продуцирам. Продуцер бях, да. Същата работа. Все тая. Произвеждане. Да, и деца вика, така се случиха нещата. Тя пък приоткри себе си, нали, в този жанр, в който е в момента. И всичко беше както трябва. А пък аз натиснах яко да се занимавам с моето си нещо. И за две години това е. Кажи ми сега, ти като започна в типично... И после премина в света на ванката, да. И създаде си, е така ще кажа, създаде света на ванката, ти ли започна да се ровиш в YouTube, да качваш, да правиш? Кажи ми сега, стигаме до момента, в който, нали казах, че това е месец, в който говорим за YouTube. Ага, и да. Какво фащаш ти от YouTube? Разбираш ли от YouTube или ти разбираш от създаването на този контент и оттам насетне се появява друг човек, който го аплодва, тагва, описва, описанието прави, избирате примерно времетраенето на епизода. Има ли значение за това? Има ли много значение? Неща значение, да. По принцип има значение, ама ще почна от това. Да. Ти сигурно няма повярваш. Знаеш ли, почвам се изпотявам от тези 20 ля, изкушавам се да ги, ще ги вземаме, брат. Моля се направо... Да ги увеличиме или да ги... Какво да ги направим? Може ли? Може. Може ли просто да минат през всички? И... А вие зелени сертификати имате ли? Да, бе, всичките. Не. Всичко е проверено. Кой няма? Кой мълчи тук? Някой няма. А, значи, ако дадете някой лев, няма да има проблеми. Колко човек сте? Кажи, кажи ми за YouTube, те питах. Чакай, ще ти кажа. Бързаш ли? Тук много хубаво сигурно. Ти още ма. Да, е, брат. Прикаляваш обаче. Кажи да, кажи. Някога да, трябва да си знаеш кога да спреш. Разбираш? Има моменти, в които просто усещай се. Да, да знаем. Хубавещика е. Включва се ванката от време на време. Лошо ми става, брат. Добре, аз вече не знам в кой герой съм, наистина. Да, имаш ли... Не знам как се казва, не знам. Как се казва? YouTube, истината е така, че аз съм много зле с техника. С интернета. Да. Много да. Съм зле. Аз съм много зле, брат. Имам нов телефон. Това ли започва? Имам нов телефон. Имам скрило бананчето. Който благодарение на моята половинка разбрах как да си намеря калкулатора в него. Аз имах същия проблем миналата седмица. Моят телефон нямаше калкулатор, брат. Да, това ще и мога се окажа, че просто няма калкулатор. Ма как така няма да имат калкулатор? Дали е същия? Я? Я обърне да бъда. Е, няма какво, той е скъв. Абе, брат, той... А, не. А, да не стане най същия. Моя има 5 камери взели там. 6 ли са бълзи? Той има котлон, помни, това е такова за печките. Да, да, да. Как се? Тепло. Да не правим реклама сега, че вземат да ги купуват. Значи ти малко си, съм зле с тази работа. Обаче, понеже да. Нали около мен, Филип беше този, докато работихме, дето ходеше на сеанс или как се казва това, дето учиш разни работи. А езика ми е много зле, български ми е много зле. Симпозиум. Сеанс по YouTube. Как се казва, бе, брат? Де да знам, бе, човек? Сеанс, вече ще се казва сеанс, брат. Много съм зле с сеанс. Сеанс, събират се хората и си говорят. Субтитри, дали ще направиш? Ако искаш, като направиш предаването, ще имам балончета, какво съм искал. Какво да? Това била идеята, всъщност. Да, сеанс. Значи той си занимава с тия работа. Не. Той, когато останахме заедно, той вече тогава си каза, ние ще ги убием. Обаче, никакъв контент. Трябва да се ходи на такива сеанси. И той почна да идва в София. Да. Тя тогава не му беше позната. Сега мисля, че се живее, нали тук. Да. И почна да ходи тук на такива работи. Намери агенции, дед да му дават идеи, какво да се прави. И общо взето тогава всичко беше леш. Да. Аз му казвам сценарий. Той ми каза, това няма никакво значение. Видеото трябва да е, еди си колко минути е човек. Викам, трябва да има причина да го гледа това. Точно. Няма друго. За мен това е. Аз съм ретро. Разбираш, аз съм ретро. За мен идеята е да има причина да го гледаш. Защото в интернет, аз до това твърдение съм стигнал, това ли е думата? Съм стигнал, че като си пуснеш едно нещо, във всеки един момент можеш да го спреш. Докато в телевизията пускаш си и това е.
Е, ти пак може да я спреш. Не, ама, не. Нали, по-различно е. И ти трябва да накараш зрителя, когато си го пусне това нещо, да стои и да го гледа до край. Колкото по-дълго време ти го гледат, толкова по-успешен би следвало да бъдеш. Да. Нали, това е. И съответно, той ни одобряваше това нещо. Аз леко се интересувах и реших да пробвам и неговите стратегии. В Светът на банката съм пробвал и съветите от него, пробвал съм и моите си неща. Никога съветите от другите хора не са работили, но съм тествал. В смисъл да си кажа, защото... Пробвано е, искаш да кажеш. Никога не е редно да си кажеш, аз съм най-големия, аз си знам. Да. Не е редно. Трябва да си да се слушаш в хората. Защото едно време баща ми каже, BMW не дей си купаш. Ех, как няма взема BMW, човек. Да, ти от смисъл. Ако не си взема... Той ми каже, не дей, значи това трябва да направя. И какво са пробвал си гледам? Второ. А, значи си окей. Окей съм. Значи объркал. Както и да е. И, нали, смисъл, идеята е, че тествал съм, видял съм, че такива правила няма. Ако ти усетиш съдържанието си, ако си сигурен и уверен в това, ще стане. Точно това е, това е много хубаво казано, е. Защото, примерно, като съм викал ютубър, тук сме разговаряли, естествено, така нърдовска тема, бих казал, по-зубърски, нали? За аналитикса, за времето, за едик, какво си е, да. Но винаги в дъното на всяко нещо стои, че ако контентът ти е добър, това няма значение. Но аз бих казал, че то има значение, ако контентът ти е посредствен. Това са малки, как да кажа, малки точици, които да покриеш, ако ти е слаб контента, да бъде малко по-лесно да достигне до хората. Но това няма го направи по-хубав, нито по-гледаем. Точно. Примерно, дали има значение часа на аплоуда. Ми ако пускаш лайно, няма никакво значение. Ми ако пускаш най-хубавия клип, пак няма значение. Цензура няма ли, брат? Но ако... Кое? Няма ли цензура? Не. Що не си казва? Аз се притеснявам от как съм дошъл, се изпитявам тук какво да кажа, брат. Как каже да е вам, ама да е? Псуваме си, говори. Не искам, той излезе вече. Ай, вече трябва да тръгне. Така че това, което го кажеш, е още по-хубаво. Още по-хубаво за всички, които искат да го правят. Че в крайна сметка трябва съдържанието ти да е да отговаря, хубаво и ти да си, както каза ти, ти да си уверен в него. Разбира се. То, да, защото... то е, знаеш какво е? Всъщност, нали, съдържанието е едно на ръка, че трябва да бъде качествено за публиката. Но ти трябва първо да си избереш публика. Трябва да си кажеш, аз искам тази публика. И ти започваш да впечатляваш само тази публика. Защото ако почнеш да впечатляваш тази и тази, няма такова нещо. Разпръскването. Няма такова нещо. Търги, трябва да знаеш какво е. Харесва. Да. Когато намериш твоята линия, започваш да изследваш и по този начин, ако си... Беше яко. Аз ще си ходя, брат. Само се изкажи. Е, достатъчно шамари вече са ми били. Поне да не е пред камера. Аз точно там на терасата. Добре, че не си се приближил по-близо. Мога и аз да те удара. Това, че се не знае. Най-вероятно. Никога, брат. Пък, не, може и знаеш какво да е било. Може и аз да съм правил някакви работи. А може? Защото аз не знам какво правя. Може ти има моменти, къде се губи. Ти ако си ме питал като ванката, то какво става? Тото какво става? Да, имало нещо. Всичко наред ли е тото? И ти е така гледаш. Да, аз съм бил такъв. Не, било странно. Да, приемам, че е било много странно. Та, терас. Добре съм взел ключа, брат. Брат, трябва да се почне от някъде, разбираш. Да. И ето ти после за това си взел ключа. Имало е всичко съм... е имало обяснение. Да, просто не съм знал къде съм, мислил съм, че взимам ваше. А това е бил там на хората, ключа съм дръпнал. Не си знал къде си. Кажи са, и ти казваш за това, че трябва. Да, трябва да си следваш публиката. И в момента, в който започнеш да преследваш 20 човек, няма значение, нали, трябва да почне от някъде. Виждаш реакцията. Ако те са впечатлени, автоматично, повярвай ми, ще кажат на собствените си приятели. Точно така. В момента, в който кажат на собствените си приятели, ще кажат и на други. Да. Това е за мен рецептата. Винаги е била така. Вайрал, майрал... Да, бе, да, бе. Шит неща. Лайна, да кажа. Лайна? Да, ай, да лайна. Искам да кажа, че са лайна това. Когато контента, да. Вих, как се изразяваме, че чувствам се като американец, бе. Какво ме е на контент? Като когато съдържанието ти е наистина качествено и е впечатляващо, невиждано или там нещо различно и оригинално, да. Хората ще го споделят. Задължително. И най-същественото ще има запомнящ момент, ще каже, ай виж това, гледай го, това е. Да. И ти го гледаш и ще искаш да впечатлиш и някой друг твой приятел. И това нещо се превръща в вайрал сред устите на хората. Точно. А такива фейк гледания, дед половината си купуват. Не половината, някои да съм виждал, че се купуват. Има ли такова нещо наистина, брат? Купуване има, да. На... Как се прави това? Аз не знам само как съм чувал митове, брат.
чувал съм за индийци, пакистанци, за какво ли не, за как, как така купуваш гледане в YouTube? Това е огромна платформа, тя не се нуждае от... А някакъв чай тук нямаше да ме извиняй. А, да бе, ти чакай, значи ще му направиш. Че нещо гърлото, брат. В смисъл, не се притесняйте. Не е COVID. С положителен тест съм, няма проблем. Нема. Не е COVID. Не си някой отрицателен човек. Минах аз. Не, да. Не съм отрицателен. Как ти да? Виждал съм, даже сега скоро се случи едно такова нещо с едно видео, което аз... Абе, сега не искам да плюя никой, разбираш. Ма не, бе, виждам го и осъзнавам, че това е безмислено. Защо? Защо да даваш толкова много пари за гледания? Да. Като то не носи нищо. Да. В смисъл, ясно е, че цифрите впечатляват някой. Обаче, ако са нереални, кой са впечатлили? Да. Ти си впечатлил себе си. За кого правиш това нещо? И някакси, да, тъпо е. Има хора, които го правят. Аз даже не знам как е възможно все още, защото нали, YouTube е толкова напреднала платформа, следи за фейк, гледане така и така нататък. Така е, да. Но има хора, които го правят. И идеята беше, че ако следваш публиката, нали, ако се върнем по-назад, да. Направо тема, не знам какво става. Да. Се върнеш и следваш публиката си, ти реално завладяваш публиката за това нещо. Ти да. Я запълваш. Да. И публиката за това нещо вече може даже да се разшири. И да ухаресват хора, които даже не гледат такива работи. Mm-hmm. Ако си достатъчно добър. Това е. Значи, като ти сигурно не гледаш любовни драми, нали? Не, не. Обаче съм сигурен, че си гледал Титаник. Това е любовна драма, е, която е впечатляваща, защото корабът да. Там се чупи, нали? Да. Аз за... Това е. Аз смисъл, аз гледах исках филма... Да видя. Да. Аз исках да видя Айсбърга, но не го видях. Но... Аз гледах филма заради това нещо. Да. Обаче ревах човекът малко момиченце. Дали? Разбираш, защото беше много яко. Да, идеята е, че ето в този филм се случва нещо и за такива абдали като мен. Да, да, да. И ето, ти го гледаш и си кажеш, адския филм трябва да го гледаш ти. И разбира се, нали, никой друг не го гледа. Нали, има нещо в продукцията, което да. Не е само просто някаква любовна драма. Или не е просто потапянето на кораба. Да. Вървят хиляда работи. Много ли нима, да, наистина. Това е. Така. В смисъл, контента, да, яко, съдържанието е просто добро. И ей така се получават нещата. Това е... Трябва да следваш да. Себе си. Никога не дей да из... Ето сега. Да, ти вдъхновява ли се от някой, който да, каже, ето аз това искам да направя. Определено. Какво? Определено. Ами мен цялото ми вдъхновение, между другото наскоро, аз защото наскоро споделях за това на някой и реално не искам да звучи като едно обиждам някои българи, които създават да. Комедия и така нататък. Аз се влияя от комедията много. Не, че нямам влияние от българската комедия, но съм впечатлен от чуждата комедия. Да. Това ме е износило, това ме е създало, така го чувствам. Да. Като моето детство е чуждестранната комедия. Mm-hmm. Холивуд и британските неща. Особено британските. Мен те са ми много смешни. По-смешни ли са те? Да. Да. Еми, на мен с изключение, не е точно. С изключение, защото сега, например, Кевин Харт. Кевин Харт е много добър. Много добър комик. Обаче не е моето нещо. Да. Да. И аз говоря 90-те, аз съм, тогава съм се осъзнал 90-те години, аз го чувствам като моя кумир, да. Това е Джим Кери. Да. Това е всичко. Да, то се личи. Сигурно. Да, и преди малко имаше такова включване, точно Джим Кери. Сигурно, съжалявам. Не, супер е. Не е с цел да, не е с цел да плагиатствам, просто то е насъдено, разбираш. Да, но това само... Само от към комедия или като идеализиране? В смисъл, разглеждал ли си му, знаеш ли му неща извън комедията, извън филмите? Е, аз знам неща на всички. На всички им знам нещата, защото аз постоянно това ми е вдъхновение, искам да се докосна до всеки. Говорите биографично, не ти говоря да, за филмите. Да, всичко знам, да, всичко знам. За периода му сега, за как реши да приключи, как в момента смята, че не сме се чували сега точно в момента с него. Миналата година си говорихме и каза, че всичко е в рамките на... Всичко е окей. Всичко е по-добре. Да, следиш ли... Следя, да, да, следя. Когато излиза в медиите, да. Следя. Но аз не вярвам много на тези неща. На които той вярва сега ли? На които той вярва сега. Да, защото той в момента се е наврял в една теория, че всъщност никой не съществува. А, аз съм си го мислял преди да го знам това нещо, да го кажа. Наистина? Да. Аз винаги съм си задавал въпроса защо аз съм аз и там после следват едни депресии и нали такива. Да, искам да знам дали си такъв човек или какъв човек си, защото просто, това образа лесен. Между другото истината е така, че страшно много хора на изкуството имат един период от живота си, в който влизат в тая... Кажи ми, да. И ти ли си така? Значи затова си ме извикал, човек. Нямаш кога да извикаш, не? Не, беше празно, беше свободен ден. Сигурно. Да. Викам. Шигурно. Но просто има един такъв момент аз на такова осъзнаване. Да.
Ето, майтап. Просто майтап, защото разбрах, че да, носиш на такова. Разбира се. А ти носиш и на майтап върху тея? Много човек. Аз предпочитам някой да, да ма шамаросва, истина, отколкото, нали, по друг начин. Имам приятели. Аз не се приемам за сериозен. Не да знам. Не, смисъл, не, че не се приемам за сериозен, предпочитам, към всичко гледам с смях. За мен всичко е комедия. Аз мога да, мисля, в главата ми вече превръщам микрофона в някаква комедия, брат. Разбираш, да. Аз, а това е много яко. Да, ай, всичко за мен е комедия. Ако го искаш, де. Да, защото... искам. Това ме зарежда макс, смисъл, това е. Цял живот съм бил така, цял живот подхождам иронично към всичко. За мен сериозни работи почти няма. А що си си харесал Джим Кери от всичките? А, не, само това, той. Той ме, okay. Нали, okay. Казвам, 90-те години беше топ хит там, 94-та година с филмите. Yeah. Иначе страшно много други. В смисъл, Роб Шнайдер ме е нещо, което е много на сърце, ама той, нали, сега в момента... Всичките тия комедианти, които кажеш, и него, и там групата. По принцип, най-най-най, обаче, за съжаление, си е починал доста рано човек, е Крис Фарли. Това ме е най-доброто, което за мен искам да бъда. А тази, а тази банда от Роб Шнайдер, Адам Сандлър, там... Те първо този... тръгват заедно. Да. Смисъл такъв, Крис Фарли е човека, до него е Сандлър, Роб Шнайдер, те са били в SNL, Saturday Night Live. Да. През годините те са били много експресивни, такива като герои, което на мен много ми допада, и са ги изгонили, защото публиката реално така се казва, нали, че телевизията не ги е харесвала. И Адам Сандлър поема и създава два доста добри филма тогава, Били Мадисън и Хепи Гилмор, от които взема имената си и създава собствената продукция Хепи Гилмор. И той почва да продуцира. Обожавам Адам Сандлър. Да. Топ, направо настръхвам, като говоря за него. Но давам примери, нали, смисъл, това, да, са, това са моите кумири, това са моите хора. Крис Фарли ми беше топ, защото той беше дебел, аз също, да, и викам, това е. Крис Фарли. Лапшика история. Много, аз много харесвам Адам Сандлър и цялата им група там, и как постоянно се вкарват във филми, и как се, този се появява като такъв, като такъв. Много е яко човек. Да. Много ми харесва това, те, че... Те са истински приятели, да, то си личи, че са бери приятели. Да, за съжаление, тук поне на този етап не сме разширили достатъчно нещата, че да имаме още и още и още. Аз затова се опитвам да... Бих те поканал и тебе, но нямам толкова пари. Как? Ще дам още. Как... мога ти ги върна и готово. Да, точно. Добре. А как гледат според тебе? Не знам, аз има ли такова нещо като комедианска гилдия в Америка? Еми, сигурно има. Да, мисля, че има. Има такива, опитват се да бъдат стендап комедианци, доколкото виждам сега. Някой обръща ли се към тебе, казвайки ти нещо за твоята работа? Да, естествено. Да. Какво смятат? Че е ужасно. Пред тебе. А, наистина. Еми да, по принцип цялата киноиндустрия ме мрази в момента точно. Киноиндустрията има повод ти с този филм. Просто. Еми да, той филма не е мастерпис. Ти се подигра с тях. Той е подигравка не... с тия хора. Да, за съжаление, ама... Страхотно е. Не за съжаление. Страхотно е. Някой трябва да го... добре в носа. Ето да е, ето. То може да. Еми така, да, че... смисъл такъв, той е, не знам, обиден са, не знам що, взел съм и хляба ли какво. Не разбирам. Смисъл, ти ако създадеш нещо добро и... или... Ай сега, в случая не че е най-доброто нещо на света, обаче хората искаха да видят тези неща, които правят в клиповете на видео. Абсолютно. На по-голямо дълго видео. Абсолютно. И сега, нали, много... Много ти благодаря, брат. О! те са за тебе! Те са въртат при нас, бе. При нас са въртат парите. Чайче ни направи доляка. Та... Ало, браво, доляка. Благодаря ти. Да. За филма. Да, окей. Иначе те казваш, че така са постъпили към тебе. И комиците и така... А, ето един комик. Това е Рачков. Рачето, да. Да. А, и вие сте... Ние не се познаваме. Бе, бургази и двамата, да. Да, не се познаваме. Много успешен, да, между другото. Вие, така де, те като ти казват комиците, така ще кажа, че това, което ти правиш е пошо, драме ли ти? Което аз правих? Те ти казват, че това, което правиш в YouTube, да, е пошо. Да, да. Ти как го приемаш това? Не го приемам. Дразни ли те от време да си такъв, ей, аз... карпа вие, или си такъв, добре, окей, гледайте си работата и си продължаваш изцяло, не те наранява по никаква форма. Не, ме ми действа добре. А, така. Мен ми действа доста добре, защото да, може би за тях е пошло, обаче това е новото нещо, така да го приемам. И аз се приемам като аз съм новото нещо. Защото много често даже вицове пиша, разбираш. И не са гордея с това или нещо от сорта. И виждам как някои хора ги използват. Окей, супер, аз го създавам това нещо, мемета, чудеси, простоти. И виждам, че това се възприема от моето поколение. Да. Това се харесва. Значи това нещо е моето нещо. И защо трябва да слушам някой, който е на 50? Той не разсъждава по този начин. Аз нямам нужда да докарам
всички 50 плюс в киното или в клиповите, да, макар че го гледат и много възрастни. 100% съм, да, сигурен, да. Има много такива. Но мисията ми е, както аз съм бил щастлив и съм гледал в случая Хепи Гилмор, mm-hmm, и това нещо, mm-hmm, му е заредило, като съм бил малък. Бил съм на колко? 6-7 години. Да. И съм умрял от кеф, като го виждам това нещо. Съм искал да бъда този герой, съм го изживявал. Искам по същия начин, деца вика, поколението, което може да израсне с това и да си каже, а яцкото? Аз как израснах с Тоторутка, когато бях малък? Нали? Да, всеки, да, от нас израсна. Да, и много често даже се случва, Тоторутка умишлено са ми вдъхновени. Даже нарочно съм правил в моята призма по-добрата за мен версия Тоторутка на някои от техните неща. Да. Да, което е напълно нормално. В смисъл, всеки го прави. То това е. Но аз не правя копи-пейст, аз правя моето си нещо. Кога се запозна с тях? Спомнят? Лятото се запознах с Венци. Това лято ли? Да, покани го да участва във филма. Да, видях, че е във филма. Каза ли му, че... Казах му, да. Време ти е да участваш в първия си филм. Не, не. Казах му, да. Каза ли му, екъбър, радвам ви се. Казах му, да. Разбира се. Той каза, че въобще си няма представа кой си. И това е. А, той не... Не, наистина така ми каза. Ето го. За него говоря. Той наистина така ми каза, но си беше яко, че споделихме децевика сцена заедно и... Как се нави ти на тази луда работа? На това? Да. Разбра ли в какво се набъркваш, като започнах? Еми, той е режисьора на филма, Николай Павлов, който ми се обади. Не Николай Грабедян. Да, това, да, е друг екип. Друг екип от хора, неговите хора, Infinity Films. Той ми се обади и ми каза, обаждам ти се да участваш, да направя и да участваш в твоя филм. И аз... Аз мислех, че ти си... Мислех, че ти си казал, искам да направя филм, намерение. Аз нямах желание да правя филм. Ние в типично още имахме намерение с Николай Грабедян да правим филм. Обаче решихме, че това е нещо, което вече не се търси. Не е... Това не е новото нещо. Аз все още съм на това мнение, че филмите не са това, което бяха преди. Mm-hmm. Вече всичко е сериали. В смисъл, Netflix е новото нещо. Да. И продължавам да го твърдя. В смисъл, трябва да еволюираме. Това е ретро сцена. В смисъл, ти си направил филм, който никой не го интересува. Така е сено. Защото филмите не са това, което бяха преди. Вече хората искат да видят сериал. Искат 10 епизода, адските да забъркат, да не знаеш на кой свят. Да. Това е. Така е. Но няма значение. Той ми се обади и ми каза, приятно ми е, нали? Аз съм Николай. Идеално ти си 20-тия, който вече Николай познава. Защото само Николаевци. Да. Най-добрият ми приятел, който играе музиканта, е тук. Е там отзад. Да, е този с очилата. Да. С него много често пишем сценарии в скетчовете. Той е Николай, това е първият Николай, после е Николай Грабедян, после е Гурманов, Павлов, който играе полицай, после е Павлов. Много Николаевци въобще. Направо не може да се оправиш. Е, това е хубаво. Да, разбира се, че е хубаво. Хубаво е да имаш около себе си хора, които се казват Николай и Димитър. Това е една такава стара, да. Някак се представя, но вие сте Димитър и Николай, човек. Правилно е, да знаеш. Сигурно. А и ти го виждаш, да? Виждаш как ти е... Той е Николай Павлов сега. Николай Павлов, който Infinity Films му е фирмата и той има опит много с телевизионни реклами и така нататък. И се свързва с мен през Gmail, през поща. И ми пише два пъти. Ми пише и аз като прочетах първия ред, искам да правя филм. И аз въобще не го отразявам. В смисъл, поредния фен, някакви глупости, да. Да. Още един път няма. Накрая получих в Инстаграм същото съобщение. Той решил да ме... смисъл, яко да ме... Ще го направи. Да. И накрая викам, айде ще му отговоря. Виж какво... Не, съобщението беше на ниво. Даже имаше думи, които за първи път чувам при живота си. Български. Като например... Пари. После. Извинявай. После. Чакай. Каква беше думата? Съответно ли? Не знам, не съм. Сложна дума е това. Да, да, някакви такива думи. И си казах, хула е. И пиша, нали? Така. Дай си телефона. Сега да ми звъните тук, аз не мога да си изпия чая вкъщи спокойно, защото сега ми звънят. Нормално. И... Дети да ми звъните, хора. Не, звъните. Къде звъни, звъни. Знаете, така. За пари. Да. И той ми се обажда, нали? Ало, да. Аз съм Николай, ма толкова яко стреляше. Направо директно. Аз съм Николай, правя това и ти се обаждам, защото искам. Ма супер сериозен. Искам да направя първия ти твой филм. Да. Не да участваш, не така не да участваш някакъв филм. Твой филм. Викам, не ми е готов сценария. Още малко ми дай. Не, викам, да знам. В смисъл, още като ми го каза, и аз рязко реагирах. Нямам интерес, нали, за филм. Така. Да. Казах си му го.
Защото в същия период от време Николай Грабелян, той паралелно със светът на ванката и сета план, това, което прави за компютри, той се снима, нали, и други неща, му беше на сърце да заснеме филм. Ама сериозен филм, криминален, нещо въобще, което той иска да се изяви като, нали, режисьор. Иска да направи нещо си, което го усеща. И аз му към, я знам, хубаво, ако искаш нещо, ще участвам, ще ти помогна с какво трябва. Веднага след това се обажда Павлов, нали, искам да направя филма, и аз. И той, виж какво, слушай, аз не разбирам чак толкова свикало творчество, обаче знам как да направим пари. Добре, викам, аз съм така готов. Мога да ти покажа сценария утре. Ма това е наистина, това е много казвам, важно. Мога да изкараме пари и аз се впечатлих. Наистина, впечатлих съм. Тук ми бяха на гости Башар Ахал и Ники Илиев. И да, там е така. Ники пък може сценария, Башо пък може парите. Да, еми. И това е много, когато се намерят двама човека и работят по филм. Абсолютно, така. Да, смисъл. Мой се каже, че изкарах около 1300 лева. Това е милиардер. Не, с ДДС-то. Кажи ми сега за този сценарий. Така, и филма, нали, след като го обсъдихме, че може да се направи, аз не го приех, наистина. Аз си казах не. Колко време се случва това преди да започне всъщност снимането? Януари месец е тази история. Януари, края на януари. Не, средата на февруари. Той ми се обажда, нали, аз защото го мотах с обаждането Павлов. Да. И в този момент музиканта, който играе, Николай Кокоринков, той беше в чужбина, ми се обажда, прибрах се. И ние винаги се виждаме. Имаме си там локация, дето се виждаме, пием кафенци, говорим си. Ха-ха-ха, как си, що си, добре съм, Митак става въпрос за мен. Това си ти, да. Да. Така, имам, вика, много интересна идея. Нали, имам интересна идея за скетч. Да. И ме разказва, той винаги изкача с идеи, които много трудно може да се реализират. Като, например, дай ще вземем една къща, в която ще пуснем духови вътре и някой ще се опитва да те застреля, обаче няма да успее. Да, но това за изпълнение е ужасяващи неща. Стига, към това няма как да го направим. Дай малко по-реалистични работи. Събери се леко. Да, точно, да. И само докато му го отговарям това, аз бяха минали два дни, примерно, от разговора. Да. И само, чакай. Всъщност. Това е филм. Ей, така му го казах. Да. Той, за кой ми говориш? Аре, бе. Да, за кой ми говориш? Към, чакай. Това е филм. Викам, почваме да пишем сценарий за филм. Как така почваме да пишем сценарий за филм? Викам, това е филм, бе, спокойно. Ма какъв филм е? За какво ще правиш филм за YouTube? Какво? Викам, не, ще правим филм. Да. И ние наистина обсъдихме малко, разказах му кой ми се обадил. Аз още не знаех кой е всъщност Павлов. Даже не беше проверен. Само телефон. Аз съм много доверчив човек. Да. Ако ми се обадиш, фърлям пари през терасата, няма никакъв проблем. Ако нещо, изкачай, там съм. Аз имам колко 100-200 лева, ще ги фърля. Ще ги фърля, бих. Така. И върнах обаждане на Павлов и му казах, имам сценарий. И той, супер, нали, допада ми идеята, ще го развивам. Не имам сценарий готов, сюжет, да. Става просто, нали. Как се казва? Структура, бе, знаеш. Горе-долу ще случи това и това. И той казва, давай, вика, действаме, очаквам от тебе всичко. Да. И така и става. Не, разбира, всички помагаха. Но основно го написахме аз, Кокоринков и Силвия, тримата написахме сценария. Павлов, той също допълни някои идеи. И какво стана? След като написахме един огромен хубав сценарий, така, дойде момента, в който Павлов твърдеше, че намерим супер много спонсори. Оказа се, че мен никой не ме знае. Поне така се оказва от спонсорите. Добре, нали, деца вика и бейте си майката. Ние направихме много къса версия на филма. Много. В смисъл, почти няма смешки. Искаш да кажеш това, което е реализирано ли? Е много късо от това, което сте искали да направите. Аз се радвам, ако на някой наистина му харесва. Защото тя мисията във всеки един клип е да забавлява хората и да ги кара се чувстват добре. Това е моята мисия. Аз искам хората да бъдат щастливи. Ако някой се е почувствал щастлив от това, супер. Не вярвам, обаче. Както и да е. Е, това е Грабелян, между другото, той участва. Това ли е той? Това е Грабелян. Да. Той участва, накара го да бъде касиера винаги на Байван. Той е винаги касиер, да. Той е винаги касиер. Мишки, перални, фоли, не, брат. Е, този човек винаги казва, не. А той му личи, да. Да. Това е не. Той в клиповете това прави. Да, Мишка. Той виж какво пише на тенски. I come in peace. I come in peace. Както и да е. Все приятели. И, нали, написахме сценария, нямаше как се реализират повечето неща. И до последно, наистина, до последно, ние трябваше да вземем решение април месец, дали ще го снимаме това нещо. Защото беше планирано за септември да се пусне. Да. Отделно. Трябваше да го издаде един издател. Разпространител. Да. Един разпространител. В случая Александра. Да. Те нещо там се обърка.
ние изпаднахме в ад. Добре, как ще го направим? Ние нямаме една стотинка. Да. Нали, какво ще правим, какво няма правим? Не знам, човек, нали, Павлов ми се оплаква. Мислех, че ще уреда, то не става. Ако не са появи нито един, не можем вика даже да започнем. Няма как. Последния момент, един от партньорите ми, които помагат в скетчовете, реших на майтап да му се обадя и му кажа, ще правя филм. О! Искаш да влезнеш, да участваш. Даже не ме изслуша. Направо влезе. И деца вика с... набързо се сформирахме юни месец. А не, юли месец. Значи май е било. Да. Аз през април, май и средата на юни снимах катраспран скетчове. Само и само, защото примерно сега, ако ще ти го издава някой по-сериозен разпространител, те ти казват, че ще ти удържим 95% от печалбата, за да може да ти пуснем реклама по телевизията. Какво ви става, викам? Аз имам най... Да, имам YouTube. За мен имам добър канал. Да, да, така имам е. Добър канал, най-добрият да... канал за комедийни и за скетчове. Това е. Да кажем, това е най-гледаното. Окей. Аз вярвам, че мога да си го рекламирам достатъчно. И си казах, тия 95% може да си ги... Да, чао. Абсолютно, не трябва. И бях още по-надъхан хем да има скетчове, които да правят реклама, нали, т.е. Да? Канала да върви да. Като растеш. Хем, сценария да е готов, да сме готови за филма и беше ад. Да. А отделно да ме е жив и здрав сина, който преди седмица стана на... В случая ни, не знам кога ще го пускаме това, ама да, да. Скоро стана една годинка и няма кой да го гледа. Благодаря ти. И ние трябва да сме в София... Моля да снимате, да работите. 30 дни да снимем. Да, ад. Няма кой да го гледа. Лятото е такъв сезон, дето е... Mm-hmm. Доматите и красавиците няма кой да ги работи. Да, да. Майка ми няма как. Ти се вкарал в още един филм, да му се не знае. Благодарение на майка ми, да. Майката на моята половинка Силвия, благодарение на тях, всичко се сформира както. Браво, бабите ни също са. Тези баби и нашите баби все още са живи, да са живи и здрави. Да. И те помагаха, просто беше страшно, но се справиха да. Нали, с това нещо. И филма го реализирахме, обаче супер урязан, супер набързо. Фанахме, възможно, най-гадния период за снимане с дъждовете. Да. Валеше почти всеки ден. И ни... А, сега може? Давай. Много сложно беше. Да. Много сложно беше, но... нали, финалният резултат, пак казвам, дано да се харесва на хората. Аз много повече исках това нещо. Много повече. Много. В смисъл, много. И се надявам, че ако има две... Ето това исках да те питам. Да, аз в момента... Ще се разгърнеш. Аз съм тук за това, бе, човек. Аз съм отивам в момента, преговарям. Браво, не, бе. Не тая вечера, но София, утряй. Да, София. Аз това да. Ще да те питам, нали? Да, да повода, без майтап. Браво. Без майтап съществявам нещата, както ти казах. Преговаряш за две, искаш да кажеш. Да, преговарям за две. На Бай Иван. В момента преговарям за две. Да, което да направим както трябва. Бай Иван на мен много ми допада. Сега ще кажа. Защото в него има ония българин, който е бил по комунистическо време и е влезнал в социализма и в момента вирее в то капиталистически свят. Да, не знае какво става. Да. И не знае какво става. И всеки в семейството си има по минимум един Бай Иван. Аз имам 2-3. Да, в моето семейство Бай Иван. В хода имаме 80% Бай Ивановци. Разбираш. И когато... А също така много ми напомня на баш майстора. Серт като баш майстора. Баш майстора имаше така малко... Айде бе! Тук ще стане. С Тодор Колев ли? Или се объркам? Не. Аз не съм ги гледал. Не е с Тодор Колев. Добре, да остави се тази, не го говорим. Да. Но ми напомня на тоя човек, който е преминал през тия години човек и все още си пази в себе си онова. Страхотен образ. Как се появи в живота ти? Как ти дойде тоя човек? Не, как ти дойде тоя човек, Бай Иван? Ами сега... Знаете как са бащите пред това? Да, събираш от тук от там. Да, това искам да те питам. Всъщност, кой е Бай Иван? Той е събирателен образ. Събирателен, да. Събирателен е на нашите бащи. В случая на моя да. Баща. Ще ядеш още един шамар май. Почна да гледа напоследък. А, зе да ги гледам. Опасна работа. Добре. Това ще го изтрична. Е. Да. Сега ще го махна. На Кокоринков, да. Музиканта, бащата и много други ситуации, в които нали, виждаме българщината. Да, да, да. И силно преекспонирано. Защото... Говора да. Е от брата на баба ми. Да, да. Който е кмет в едно село, много известен прочут кмет, който украде селото.
Добре, базикам се, да, както е. Да. Да, той е същия човек. Той, когато отидеш при него, се има полиция около него. Как се? Да, това ми е интересно откъде, откъде. Да, той е, той е ясно, той че е събирателен нещо, образ. Ама... такъв е живота просто. Много е готов, бай, Иван, защото той... има насякъде, брат. Да, той е насякъде. Фан беше. Сега ще бутнем вратата с тебе, ще идем до пазара си вземе по едно кафе и ще срещнем двама бай. Ако не ме познаваш, мен като ме видиш, ще кажеш бай, Иван. Не, не бих. не бих. Но... наистина е събирателен. Хвала за бай, Иван. Събирателен. Той е нещо като за мен, нали, не че е било мисия, но се превърна в модерния бай Ганьо, да, както така, наричаме. Така, защото, е. Знаеш какво съм забелязал, нали, поне при възрастните, че там колко години комунизъм, както се е водил, те не са виждали какво се случва в света. Да, и сега в един момент им го дават като възможност и те са направо не знаят кое е по-напред. Това, точно така. 5-6 телефони. Те какво става? Едно време нямаше такива работи, как то правя. Да. Митко, ама тук, че нещо стана на телефон. Това е нон-стоп, разбираш. Да. Аз съм същата работа. Калкулатор нямам, брат. Да. Нали? Ама той е... Аз нямам, да. И си казах, че трябва да има един такъв сблъсък, нали, да се покаже. Бай Иван ми е това. Никога в моето семейство не е имало нормална вечер. Винаги се карат нашите. Те си обичат с всичко, обаче се карат. Да, разбираш? Да. И си казах, трябва задължително спаска, спаска да е рефлекцията на, на това същество. На Бай Иван. Да. В смисъл, той вика и тя, тя вика. И най-якото е, че Силвия умее доста да, да писка. Има такъв глас тя, да. Става, смисъл, става ти лошо, като ги слушаш. Да. Това е мисията. Даже Павлов, като снимахме, нека снимахме, като му обяснявах, отиваме на като да преговорим. Това да, как, това как. И ние го играем. Четем го, нали, с Силвия. Така ще бъде, така ще бъде. И той. Ай, викам, де да знам, вика, 5 минути, вика, викате. Не, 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 45 минути ще викаме. И той, а кой ще го издържи това нещо? Викам, въобще не ме интересува. Това е. Да, то, смисъл, това е, аз го правя. Това е. Няма да стане иначе. И много корекции, нали, от негова страна, искаш по-балансирано, но не, това е. Ако не бъде така, няма да стане. Това е правилно. И това е правилно. Аз пък, между другото, като да, човек съм като магнит на всичко лошо, което съществува. Привличам яко, брат. В смисъл, яко привличам. Не мога да ти обясня колко. Значи затова парите идват при теб, защото така, че парите са лошото. Не, точно това ми липсва. Ей, дай му! Стигаш и проход... Спрети камерите, спрети камерите! Много ми харесваме. Идиот. Идиот жесток. Я ви кажи ти са с жената и някакъв път като направиш така, тя казва и тя, бе, не ми прави тук, не ми се прави на Бай Иван. Знам ли? В истинския живот, да. Да, има ли такива ситуации? В истинския живот... тя ми дава пари, нали сега, за да ги говоря тия работи, ама пак ще... В истинския живот сме доста... Много сме близки. Браво, смисъл, аз смея да твърдя, че това е моя човек. Смисъл, това е любовта на живота ми. Да. Да. Не знам до кога ще продължа, обаче гледам се, наслаждавам на всеки един миг, когато сме заедно. А, и това е. Е, това е блага приказка. Да. Колко пари ти излезе на филма? Филма? Да, колко пари излезе на този филм? Ми... колко, хората и обикновеният зрител не знае колко струва такова нещо. Те не знаят колко струва песен, клипче в интернет. Колко много пари е деликатен момента, защото Павлов в случая е човека с камерите и реално ги предоставя абсолютно безвъзмездно, така mm-hmm, защото той има такава фирма. И да кажем, ако трябваше да се плащат всичките техники, да, трябваше да струва около 350 хиляди лева. Майко мило. Да. Обаче, война, нали? Война. Да, може, в интернет сме. Война. Да. Лошото, знаеш какво е на филма, за разлика от скетчовете, че аз лошо не намирам. Не, не, не лошото, чак какво лошо е. По този начин заснет филма, така струва толкова. Аз мисля, че втория не трябва да струва толкова. Но реално не излезе по-малко. Защото спестихме от камера и спестих аз от хонорар. Да. Аз съответно не взех нищо. Ти не взех, ти си назад. Аз съм назад. Какво стана после на киното? Какво стана? Първо аз съм чувал за едно нещо, не знам какво е. Знам, бокс офис се казва. Бокс... какво аз не означава? Знаех. Да, какво представлява бокс офис? Аз също не знаех, какво е интересно, наистина. Сега не съм базикъм, сериозен съм. Не знаех какво е бокс офис, но филмите, както примерно музикалните класации си имат... как се водиш музикалната класация? Топ нещо? Да, да, добре. Билборд, билборд, топ 100. Ясно, не, разбрах. При филмите не се казва... Оригам се в момента. И аз съм го, аз го направих. При филмите се казва box office. Да. Това е, не знам откъде идва, от едно време по някакъв начин идва, така го наричат. Малко е странно в България да му викаме box office, ама да, така му викаме. Да, окей. Okay. Box office
е, реално там е всичката статистика на филма от както е излязъл до, нали, конкретната дата. До която, дата. Да, анализ. Има стандарт при филмите в целия свят. Филмите винаги излизат в петък и са засичат на уикенд. Тоест, филма и му излиза първата статистика за петък, събота и неделя в понеделник. Да. Това е. Да. После ясно. Имаш статистика за втори уикенд, плюс общата от началото до края и да. Така нататък. Да. С тая помия направихме тотален хит бокс офис, откакто има бокс офис. Какво означава? Не, не откакто, на второ място. На второ място. На второ място бокс офиса. Да. С последните 30 години. Това е толкова, както се засичат, това е. Нима. Да, 28, 29 хиляди души дойдоха. Да на... го гледат. Да, за колко съм си каза, извиня? Това е за 3, за 2, за 3 дни. За 3 дни? Да. 29 хиляди за кръглен. Е, гати, якото. Доста е. В смисъл, по принцип... Те за това те мразят, брат. Мразят е, на... за това те мразят тия от кино. Истината, знаеш какво е? Даже Павлов ми го споделя, нали? В София никой не го гледа. Добре, окей, разбирам. Не го гледате. Обаче цяла България го гледа. А защо не го гледат в София? Има ли някаква причина, която се чуваш? Ли на това нещо? Да, така си казват. Да, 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 да. Все тая. В смисъл, няма значение. Въпросът е, че аз имам, нали, вече мога. Къде го дават в София? Навсякъде. Филма го даваха навсякъде. И може би вече почват да спират излъчванията на конкретни кина, но все още в Арена си го има навсякъде, тъй като, нали, те са неразпространите в Александра Арена. А в Cinema City мисля, че още го има. Това е... Колко е билета на това нещо? Колко? Те си го определят, така ли? Как? Не го определяш? 2,50. Не знам. Не знам, ти ли ги определяш ли, те ги определят? Не, всяко кино си има цена. Да. Но мисля, че средно е от 7 до 10 лева, нещо такова. Нямам си представя. Аха. Има, нали, то, нали, си има там, зависи къв си. Сега, примерно, на тебе ще излезе по-евтино, защото, нали, пенсионер ще излезе с вами. Така, така. Мене да, опускат да, с инвалидната пенсия. Филма си върви. Ма не, виж кога, те сега, ние сега ще го пуснем онлайн, ще го изпиратстват, ще го качат за Мунда. Къде ще го пуснеш? От за Мунда. Е, не, ще отиде. Не знам, това нещо идва от режисьора, нали? Той планира да го пуснем онлайн за чужестранните... Ама къде, в платформа или къде? В платформа, или да, в YouTube или как? Не, не, в YouTube няма го пускаме. Не, той няма не е пускам. Не, няма най-вероятно го пускам. Мога го пусна след 2 години. Да. На този етап не. Ники Лив, като беше на гости, видях, че в неговия канал си е качил да. Живи легенди и завръщане. В интересна истина съм го проверил това, защото аз не знаех какви са хората, които работят в тази сфера, и впоследствие разбрах, че Ники Лив е много успешен в този бранш, защото си прави сам нещата. Точно така. Между другото, за съжаление, не съм изгледал подкаста, но ще го изгледам. Той разказва за тези неща. Според мен на тебе ще ти е по-полезен подкаст с Башар Рахал. Сигурно, който говори как финансират. Това са хора, които как... минали са през толкова много неща, първо на каква възраст. Е, така да, ма ти... Аз съм може и така да стане, да, може че да ми, това да правиш. Да ми е бонус, разбира се, би го Башо разказва много интересни неща, но в крайна сметка и те казват това. Няма лошо накрая да се озове в YouTube и в Замунда. Не, няма, но той заради разпространението на продукцията. Това ще донесе известност, нали? Ще ти помогне. Защото ако някой случайно не е искал да го гледа на кино, ако някой не му се дава там 50 стинки или 2 лева, не знам колко струва онлайн, просто ще го изтегляш, ще го гледаш и ще разбереш за филма. Ще знаеш. Да. И... Няма ли интереси от телевизии? Кой да кажа, да го пуснем? Има, да, има, но той има, как се казва, едно време такова, дето трябва да мине. Примерно трябва да минат 6 месеца. А след кино, искаш да кажеш. Да. И деца викат премиерно ли там, как се води. И като мине след това вече следват другите разпространители. Да. Телевизия, онлайн там и така нататък. Е, значи ще го видим и по телевизору. Надявам се. Е, това ще скефат вашите най-много на това спорта. Сигурно. Нашите са модерни, ме. Ама телевизор, бате. Нашите са модерни, ме. Майка ми гледа работите, е така. Сега ще покажа как отваря телефона майка ми. Я да видя. Дай си телефон. Майка ми е така отключва телефона. Това е нещо, което забелязах съвсем наскоро. Викам, майко, какво правим? Отключвам го, нали, трябва да познаш. Викам, как по целия дисплей. Как, викам, настрани, как даш? Окей. Okay. Благодаря ти. И това беше. Жестоко, чувак. Е, братко, желая ти много успех с филма. Желая ти да го има в телевизора. Дай Боже. И да мина добре. Преговори ли каза, че преговори се казва? Преговори ще правим, да. Преговори за втората част. Каналът ти гърми. Всеки един клип е равен на песен, брат. Честно ти казвам. Радвам се. И,
И много се радвам за това, че го правиш с тази усмивка. И накрая казваш, че това е хубаво хората да си го гледат. Хората да се радват. Да, хората да са щастливи. Това е мисията. Пари, че това ти е мисията. После да идват парите. Да, защото гадното идва при тебе. Да. Затова кидите накрая при тебе. Сега, ако ще пожелаваме някакви работи, аз към ти пожелая за Коледа, че не знам кога ще излезне епизода, брат. Така че дай нещо за Коледа. Пожелавам ви весела Коледа. Благодаря ти. И щастлива нова година. Благодаря. Тази година беше хубава, между другото. Така ли? Много хубава година, 2022 ли така? Много хубава година. Колко ковид вълни минаха. Тази през септември не беше много приятна, но мина и тя. Да. Брат, мерси, че ми беше на гости, изкарах си невероятно. Аз също. Дами господа, на гости ми беше Димитър Керязов, Ванката! Ти!